нашата малко особено разширена пресконференция. След срещата с нашия специален гост, ние ще ви разкажем какво ви очаква на сцена на Кръстопът. Но това, което искам да кажа е, че според мен, фестивалът Сцена на Кръстопът, минавам към актьорските си способности. Фестивалът Сцена на Кръстопът е фестивал на паметта. Знаете, че ние съхраняваме през него името на неговите създатели. И затова е голяма чест за нас, всъщност на тази пресконференция да се срещнем с Юджин Чаплин. Всъщност това, което искам да споделя е, че Пловдив ще получи вечер един прекрасен подарък. Защото спектакълът Чаплин Пианисимо е едно фантастично преживяване. Толкова елегантно, толкова финно, толкова изящно, скрекване на вратата всъщност към още една част от гения на Чарли Чаплин, това е именно неговата музика. Този музика е наистина Моцарт на, на филмовото изкуство. И разбира се, този интимен разказ, който ще получите от неговия син, за всъщност как може би ще научите една голяма тайна как Чарли Чаплин и неговата съпруга са обичали, са били обичани. И всъщност давам думата на господина до мен, който за мен е огромна чест, че всъщност мога да го пипна. Can I ask a small question? What's the secret with the yellow socks? Каква е тайната на жълтите чорапи? It's pretty. I thought that maybe because we see him black and white, that there's a secret in the end. Може би защото ги виждате в черно и бяло, може би има тайна там. Как искате той да разкаже нещо или ви имате някакви въпроси, които да му зададете специфично? Е, първо да разкаже, Окей, добре. Well, thank you for listening to me. Благодаря, че ме слушате, че си тук. Chaplin Pianissimo is an idea, which was born during the pandemic. Която се роди по време на пандемията. I was asked if it was possible to transcribe Chaplin music for two pianos. Бях помолен да направя музика на Чаплин за две пиана. First I said yes. Първо казах да. And then I thought, и после помислих, it would be a good idea just to have some narrations between the pieces of music. Да има като малка, като реч между самите разкази, между самите парчета. Because I get a lot of questions like, you know, how was your father, how did he work? Какъв беше баща ти и как работеше? How did he compose? Как композираше? So, yes. So, the whole idea came from that, and we put this show together. Цялата идея дойде от това и така сглобихме шоуто. And it's really just to talk about Chaplin's music. Това е един разказ за Чаплин и за неговата музика. And what is incredible about Chaplin? He's a witness of the 20th century. И това, което е невероятно за Чаплин, е, че той е бил свидетел на 20-ти век. So Chaplin's work has been influenced as well by what's happening around him. Така че музиката на Чаплин е била много, много е била вдъхновена от това, което се случва около него. And yeah, for people who are interested about the birth of the film and така че за тези, които им е интересно как се зараждат филмите. Мисля, че това е нещо много интересно за тях. At least it interests me. Поне е интересно за мен. So I'm very excited to be able to perform this. Много съм развълнуван, че мога да представя това тук в Пловдив. And see the reaction
Bulgarian people. И да види реакцията на българската публика. София. Както в София. So I'm sure there's no reason why it shouldn't go well. Мине добре в София, така че със сигурност ще мине добре и тук. Не виждам причина да не мине добре тук. Какво правите музикални проблеми? Само ще чухвите музикални themes. We chose the most famous themes. Избрахме най-популярните теми. There's a lot of material. Има много материал. There's enough to do Pianissimo 1, 2 and 3. Има достатъчно материал да се направи Pianissimo 1, 2 и 3. But we chose the most famous ones. Но избрахме най-известните. And yeah, well, it's where, you know, if you want to be remembered, you need to meet some kind of emotion. So it's normal that you use well-known music. Ако искаш да бъдеш запомнен, ще използваш най-известната музика. А има ли такава, която е композирал и вие се изкушавате да популяризирате, тъй като тя не е The point with Chapman Pianissimo is to talk about the man, his music, his work. Но целта е да говориш за човекът, за музиката му. And as well my personal experience. Личен опит с него. It's difficult to explain, so you have to come. Трудно да се обясни, затова трябва да се види. Мога ли да питам какво е чувството, което видиш на екрана? Защото ти си немусим. И това не е просто известно. The person on the screen is someone different. Човекът на екрана е нещо различно от баща ми, защото the person on the screen has a bowler hat and moustache. Има шапка с мустака. And my father was different. А баща ми беше различен. Dressed like that. Той не се обличи така. Имате ли спомена от начина, по който вашия баща е творил музика? For sure, yes. Да, имам сигурност. I remember when he composed the music of the kid. Помня когато пише музиката за хлапето. The music of the circus. Музиката за цирка. And many others. И много други. But he always composed when we were at school, so it was quiet. Когато ние бяхме на училище, за да е тихо вкъщи. But if we came back early from school, no, I remember по-рано от училище, помня. I would sit in the hallway, ще стоях в коридора, and listen to my father play the piano. Слушах как баща ми свирише на пианото в хола. Well, I was wondering what music he was composing for. И се чудих за какво точно пише тази музика. And then suddenly you would say, oh, well, I just finished the music of the circus. Да, и той идва и казва, ами сега завърших музиката за цирка. So we discovered we would discover it all together. И така ние намираме заедно. Was finished. И когато му ще е готов. My daughter, well, if I'm thinking of Kira, Kira tried to be an actress, but she wasn't that successful. It's difficult. But she's been very successful in modeling. Но тя е много, много успешна в модата. She was the 2000, the year 2000 calendar girl. Тя е on the Кирилик календар. Тя през 2000 година е била в календара на Кирилик.
which is a calendar which is how much year който излиза един път годината. It's the Rolls-Royce of calendars. И това е Rolls-Royce на календарите. И един личен въпрос за него. Вие имате ли слабост към някои от музикалните произведения на Чарли? И съответно, той предпочитал ли някои от своите творби повече харесва ли? Имам ли Well, his favorite works was always the last one he worked on. Винаги последната му работа била най-любимата. He was very proud of it. Защото той много се гордееше с него. For me, за мен, tell you the truth, I really like all of them. It all depends on my mood. Да ви кажа, аз харесвам всичките, много зависи от настроението ми. Някои други въпроси? No, whatever. What the audience wish? There's no more questions. Ако няма други въпроси? В смисъл, ако няма други въпроси, наистина, ако ви пожелавам това прекрасно преживяване до вечера, това е наистина невероятен подарък. Който не успее до вечера, може да тръгне директно за Варна на 15-ти. Така че не пропускайте. Тук е наистина изключително много. Окей. Желаваме приятна репетиция. Приятно шоу, вече че ви беше секстерство за това. No, look, I just hope you all enjoy it. Надявам се много да се насладите. What my father said, and I think it's so true, just to finish all. Което нещо много важно, така искам да завърша, е... Pantomime is an art of its own. Пантомимата е изкуство само по себе си. It's a silent art. И е тихо изкуство. And music is... А музиката... is silent as well. А музиката също е тихо. And when you mix music and pantomime together, you get to a high level of emotion. Отиваш на много по-високо ниво на емоции. That's what I'm trying to show you. И това се опитвам да ви покажа тази вечер. Ако няма въпроси, да го освободим, за да може да отиде да репетира. Добре, и ние ще продължим тогава. Добре. Okay.